През 14 и 15 август 2017 година бе проведен първият курс по божествено изцеление в Първата евангелска църква в България, църква Словото, град Банско. Следва кратък коментар от участник в семинара. Вчера 15 август завършихме курс по божествено изцеление тук в Банско, Първата евангелска църква изобщо в България. Основана 1868 година. И сега пред нас тук е брат Дякон. Дякон на църква съм. Който участва също в семинара и искам просто да го попитам за неговото мнение, неговия отзив за това, което се случи. Би ли се представил на нашите брати и сестри, които гледат? Борислав се казвам. Брат съм в Господа от много години. Господ знае от кога. Служението ми е, дякон съм в църквата, обслужвам и църквата в Банско, и църквата в Добринища. Господ ми е дал и снага, и тяло, и духа, и дух, и душа, така че за слава на Бога искам да кажа, че това, което мина тези дни, беше за слава на Бога едно чудо за нас. И аз мисля, че израстването, което получихме в тия дни, е неповторимо. Който не го е изпитал, който не го е преживял, пожелавам му го да го изживее. И нека Господ да благослови и братята, и сестрите, които са в това служение, и на нас да ни дава насока и път за работа напред. И за слава на Бога всичко това. Ние за слава на Господа. И ние ви благославяме да бъдете посланици на Божието царство и Банско, да бъде изцяло обърнато за Господа. Вярваме, че цялата околия. Господ е велик и делата му са велики. Амин. Слава на Бога. Амин. Слава на Бога.